Здравейте, приятели, добре дошли в едно видео, където днеска ще ме гледате как играе Елен, една моя игра на моя PlayStation 4. Лайкче на това видео и на другите, абонирайте се с мен за камбанката и така, за да получавате винаги извести, когато качвам видеа. Като сега, примерно. Трябва си изтривах телефона. Как да ви го... Значи, искам да виждате име. Да не виждате мен, но поне... Имам идея. Не, чакай. Само да го разтворя този лък. Не, този лък. Тук бях стигнал до едно място. Чакай да го разтворя още. Сега ще ме гледате как играя. Тук един човек му следва. Ама е добър, спокойно. И това... Имам чувство, че това видео ще събере много лайкове. Купиш това. Иди, елате. Елате. Друга не. Няма къкърми. Как не ме забеляза, не знам. Какво беше? Кой идва? Айде, лътко. Ела. Айя! Ето как съм изпирала на пауза. Ако може... За малко ще остава джойстика. И така да виждате по-добре. Някой друг ще дойде ли? Не, то се видя. Окей, виждате. Чакай, къде отиде този? Ето тези оранжевите са лошите. И трябва да ги убим. Който играе играта, невероятно да знае. Какво беше това?
И аз колко хора ще убия тук, мала батко. Предполагам от коша. Как го оцелих така?